Ще берем шипката. Станала е един огромен храст и въпреки, че годината за много от дърветата не е добра, плодове почти няма, шипката е изпълнена с плод. Много полезен плод. Витамин С, Б, К, П, изобщо комплекс от витамини и минерали, които са изключително важни за поддържане на имунната система и метаболизма. В Уикипедия пише от 1 до 5 метра. Тя тази като че ли е станала 5 метра. Качила се е на сливата. Не се питайте как ще я берем. Просто ще я скъсим. Малко ще я поудрежем. Ето го плода. Чудесен плод. Шипката вече е обрана. Ето какви хубави зрели шипки. Остава да изчиста листата и да ги оставя да се изсушават по естествен път. Чаша чай от шипки. Много полезен. Резултат от нашето събиране и с наши ръчички пипнато един хубав чист чай за тонус и за хубаво настроение.